Той е роден на 20 май 76-та година в Ботевград. Завършва английската гимназия в София, а после информатика в Софийския университет. Поема риска да изработи за кратък срок софтуерно решение за световния бранд Sony и успява. Днес е CTO в Mobi Systems. Номинирана от колегите си в конкурса «Талантите в бизнеса» на Bloomberg TV България и е избран от жури на световния бизнес бранд за талант на месец юли. Представяме ви Николай Касовски, специалист с висока компетентност, умеещ да селектира, мотивира и организира екипи. Иновативен, креативен и смел в решенията си. Той е един от двигателите на компанията, компания, чийто бизнес днес е на световно ниво. Николай е щастлив баща на две деца на 14 и 15 годишна възраст. Николай Касовски е изградил екипа за научно-изследователска и развойна дейност на Mobi Systems и е отговорен за управлението на продуктите на компанията, свързани с Office Suite за iOS и Windows. Преди Mobi Systems той работи 4 години като софтуерен разработчик и ръководител на екип в Web Messenger България и е с завидна експертиза в разработването на мобилни приложения. Коя е първо честита номинация на Bloomberg? Много се радваме, че сте номиниран от колегите си и избран от нашия екип. Първият ми въпрос е да представите бизнес сферата, в която работите. С какво е специфична? Mobi Systems започна преди много години с това да прави мобилни приложения. На времето мобилните устройства бяха много странни. Те почти, ако сега ги гледаме, сигурно не изглеждат мобилни, защото бяха доста големи. Това бяха палм устройства. По този начин започнахме да работим и в момента най-големите ни успехи са за Android всъщност. Разкажете ми всъщност за вашия конкретен успех с Sony и с Android. Как се случиха нещата, цялата история? 2009 година стана ясно, че Android ще бъде операционна система на бъдещето. Тогава имахме добри отношения с нашите хора от Sony Ericsson и стана така, че на една от нашите почти ежеседмични, понякога и ежедневни срещи, човекът, който отговаряше за нас, ме попита какво мисля за Android и специално аз тогава му казах, че ние правим офис пакет. Той много се заинтересува и по този начин се заформи идеята да направим офис пакет за Android операционната система. А как се отзовахте вие в този проект? И ми е интересен начинът, по който те са ви поставили бизнес задачата с огромен риск за вас, доколкото разбирам. Да, рискът за нас беше голям. За тях също беше голям риск, защото те възлагаха някаква супер отговорна задача на един супер малък производител като нас. Сега интересно е да се каже, че тогава ние имахме 4 програмиста. Това беше и... Един от тях вие, така ли? Не, всъщност не бях. Аз тогава вече се бях отказал да... Бях преценил, че... Ако искам да изпълнявам другите си задачи, по-добре да спра да програмирам. Спрях да програмирам някъде 2007 година, когато приключих ПАЛМ. Аз приключих с програмирането. Тогава задачата беше да направим офис пакет за Android и трябваше да направим за 3 месеца. 3 месеца, представете си, с 4 човека. Наистина то беше само Viewer, приложение, което може да отваря Word, Excel, PowerPoint и PDF файлове, но това не беше никак малко. Никой не го е правил в света. Имаше компании, които бяха от много по-голям мащаб, те вече имаха някакви готови решения, но ние за това пък бяхме привлекателни на Sony Ericsson, защото бяхме малка компания и те можеха да казват как точно искат нещата. Малък срок са ви дали, ако не го спазите? Ако не го бяхме спазили този срок, ние имахме по 50 000 евро неустойка за всяка загубена седмица. С 50 000 евро? Имаше ли възможност фирмата да ги плати или това щеше да е края, ако не се бяхте справили?
нямаше да има възможност да ги платя. Какъв изход щеше да е за вас, ако се бяхте провалили? Как се чувствахте в работата си под напрежение от крайния срок? Всъщност, аз тогава никога не съм мислил, идеята за провал не е съществувала. Бяхте убеден, че ще успеете? Птичката каца на рамото няколко пъти в живота и аз усетих, че това е един момент, който ако аз го пропусна, по-добре никога да не съм се бил занимавал с нещо такова. Така че идеята за неуспех не е съществувала. Кои са най-важните черти на характера за един човек, за да се превърне действително в талант в своята бизнес сфера? Упоритостта ли е основното качество? Всъщност аз себе си никога не съм се възприемал като талант. Аз съм един абсолютно обикновен човек. Той предпочита да пътува до офиса с велосипед. Разпуска от напрежението с тенис на маса с някой колега, а негов патент е да запазва хладнокръвие и в най-инфарктните ситуации. Ето какво споделят за Николай Касовски неговите колеги. Според една моя теория, колкото по-успява даден човек и колкото по-доказва се сам на себе си е той, толкова по-скромен и по... Толкова по-скромен е той и толкова повече няма нужда от показност в отношенията си с другите. И според същата тази моя теория, колкото по-успял пак е даден човек, толкова повече нещата успява да направи за... в рамките на един ден, работни неща, без да парадира с това, аз съм страшно зает, оставете ме на мира и така нататък. И Ники е потвърждение точно на тази моя теория, защото аз го познавам от 10-15 години. И той е все още това добро, скромно момченце, което си беше преди 10-15 години. От неговата уста никога не съм чула заед съм, остави ме на мира, нямам време, имам страшно много работа и така нататък. А той е човек, който има над 50 човека, пряко подчинени, не му програмисти, QA и така нататък. Аз не съм в неговия екип, но въпреки, че не съм в неговия екип, мога да разчитам абсолютно безрезервно на неговата подкрепа, независимо кога искам някаква помощ от него, съвет или каквото и да е. И тъй като той наистина има уважение към всеки един от нас като човек, мисля, че един огромен негов успех е, че се ползва с уважението на абсолютно всеки човек в нашата фирма. И той искрено уважение към, не само към това, което е постигнал, ами към него като човек. И той е гръбнака на нашата фирма, така да се каже. В тези трудни времена, когато всеки един работодател иска да задържи програмистите си, защото те са супер ценен ресурс и наистина се избиват за програмистите, HR и всякакви други работодатели, той успял да задържи екипа тук. Мисля, че талантите в бизнеса на телевизия Bloomberg ще е много успешна инициатива, т.е. сигурна съм в това, защото не само фирми като Mobi Systems имат много таланти, виждам, че има много стартапи в България, които много-много млади хора, в смисъл млади хора, искам да кажа на 20 години, на 21 години, създават продукти, тези продукти намират реализация на световния пазар, опознавам деца в моите очи, които са печелили конкурси на NASA. Това всичкото са българи. Наистина, ние си имаме бизнес среда в България, особено говоря за IT сферата. Ники е много спокоен и много търпелив. И това са качества, за които аз лично се възхищавам, тъй като те са много важни при работа с програмисти. И програмистите като цяло са умни хора, имат си собствено мнение, което си защитават. И за да може човек да излезе с тях, трябва да е доста спокоен и търпелив. Едно от нещата, което... Аз ще разкажа две неща. Едно така по-сериозно, едно по-несериозно за него. По-сериозното е, той е много добър в създаването и управляване и в създаването и развитието на екипи. Той е тук почти от началото на фирмата и на практика почти всички екипи, които имаме, той ги е създал и развил. Примерно, той е човека, който още преди повече от 10 години измисли формата на нашето интервю за работа, което е изключително ефективно, като го сравняваме с интервютата по други места. Любопитно ми е какво представлява. В рамките на 2 часа и половина може да дойде един човек да получи пълната информация за това, което него го интересува за нас. Ние да го тестваме, технически и нетехнически. Накрая да знаем той дали става или не.
като шанса, нали, решението да било грешно е, нали, като погледна, нали, назад последните 10 години, може би е 1 от 50 човека. Което е изключително ефективно и това е нещо, което и до момента следваме и не променяме. Така че, нали, това е изключително ценно качество, нали, и ние, както и всички други фирми, нали, не е лесно да се набират хора. Тоест, то откривател на таланти по някакъв начин. Ами да. Да. Може да се каже, открива ги и ги, нали, привлича ги при нас, ги развива. Едно от нещата, с което Mobi System се гордеем, че имаме изключително малко текучество. В общи линии, който е дошъл тук, е останал, така да се каже, което е също нещо, нали, доста рядко срещано. И, нали, това би казал, че пак е основно негова заслуга. Нали, пак ще дам пример, преди около година и нещо решихме, че ще започнем един, нали, голям нов стратегически наш продукт. Ники за по-малко 3 месеца събра нов екип, нали, няколко от старите хора, нови хора. Екипът в момента е може би над 30 човека. Изкараха си първата версия на продукта, както бяха обещали, продължават да го развиват напред. Нали, това са наистина доста ценни и незаменими качества, за които много му се възхищавам. Тоест, той успял от нулата да събере екипа, да създаде продукта, да ги задържи, да ги мотивира, да ги обедини. Да, и не еднократно, а на практика показва, че това може да го направи и втори, и трети, и четвърти път при нужда. За да балансира малко и да покаже, нали, че все пак той не е само някакъв, нали, нърд, менеджер, робот. Може би сте забелязали, Ники е доста спортна личност. Нали, той много активно, нали, тренира и много добре съчетава спорта с работата. И дава много добър пример на всички други, че, нали, няма нужда да си нърд, само за да успееш в нашата работа и в нашата сфера. Нали, идеално се съчетават, нали, освен че той, така се каже, измисли тренировките на останалите, кара велосипед. И изказването, с което, нали, е известен, нали, за идеалния баланс между това, нали, колко трябва да си умен и колко трябва да си спортен, е в изискванията към бъдещия приятел на дъщеря му, които са, че той трябва да може да го бие и на шах, и на канадска борба. Какъв е Николай като колега? Кажете ми, какви таланти има освен на професионалните? Много спокоен, често усмихнат, носи обикновено някакви шоколади от време на време. Черпи. И никога не е конфликтен, винаги човек може да си говори с него. Не сте имали дори един конфликт? Аз лично не. С Ники се познаваме вече, станаха сигурно 15 години. От самото начало на Mobi Systems. През това време, освен че сме работили постоянно заедно, сме изпътували много свят, проправяйки пътя на Mobi Systems. С него са ви командировките в чужбина преди? Да. Къде сте ходили? Ами, къде ли не? В Америка, естествено. Япония, Хонг-Конг, Китай, Европа. Всички краища на света. Да. Казват, че човек най-лесно се опознава на път. О, да. Със сигурност. Ники е много оправен навсякъде. Това е ценно качество. Да, няма да коментирам какъв професионалист е, но това, което е много ключово при него, е, че е много добър организатор и комуникатор. Успява така да надъха хората около себе си и да ги сплоти. И винаги ще успее от всяка ситуация да се измъкне с майтап. Или пък да създаде добра ситуация с майтап отново. Желая му много успех с новия проект, с който се зае, Office Suite за Windows, на него и на целия проект. Ники е страхотен. Той е много добър партньор във всички неща, които правим. Колко време работите с него? От повече от година и половина. В какво се изразяват неговите таланти? Има ли талант, който е извън професионалната сфера и който е впечатляващ и вие знаете за него? Да, винаги е супер спокоен и може да вземе правилното решение под напрежение. Какво бихте му пожелали или посъветвали? Какво му е необходимо, примерно, за да се усъвършенства? Има ли някакъв съвет, който бихте му дали? Да не се променя, защото определено това е нещо, което неговото присъствие във фирмата е нещо, което е много ценно и не трябва да се губи.
сплотява екипа като цяло. И много ведър човек и е над нещата. Такъв усмихнат, шегува се, много е приятно да е тук, да, в стаята, да сме заедно. Надяваме се той да спечели. Какъв съвет бихте дали на тези млади хора, да кажем студенти, които искат да правят кариера като вашата тук? С какво да очакват да се сблъскат? За мен е съществено да нито много добре технически, нито единствено, нито единствено много добре бизнес ориентирани хора могат да успеят. Така че първо смятам, че е необходимо те да си намерят съответната двойка. Ако те са по-добре технически, да си намерят човекът, който ще бъде по-добре, по-добре бизнес ориентиран. След това, в каквото и да правят, те трябва да са подготвени, че успехът не идва бързо, а идва с много упоритост. И друго, което се сещаме, че винаги е добре да имаш силен партньор. В развитието си Mobi System си е партнирала с много големи компании. В началото, че до ден днешен, това е Оксфорд, издателство на над 400 години. След това Sony, разбира се, Sony Ericsson и в последствие Sony и всичките онези производители и издатели, с които сме работили. Така че успехът идва, когато ти допринасяш за нещо, за някой, който е успял по някакъв начин някъде.